Отбелязваме точно месец, откакто започна войната между Русия и Украина. Ужасът от сирените, взривовете и бомбардировките се запечатаха в съзнанието на всички ни. В ефира на BTV прозвучаха потресаващи разкази на хора, блокирани в окупирани градове или бягащи от епицентъра на военните действия. Ето как се промени техния живот през този един месец. Стотици разрушени сгради, хиляди изгубени животи и над 3 милиона украински граждани превърнали се в бежанци. За месец военни действия на територията на Украина. Иван Вервейко от разрушения град Вълноваха е един от украинците, които ни показват лицето на войната още в първите часове. Всички мъже имат оръжие. Даваш си паспорта и получаваш военна книжка. Аз съм тук със семейството си. Няма къде да ходим. Не знам къде да отидем, тъй като всички страни настъпват. И до днес той не е напуснал родината си. Ние получаваме всичко на границата на Украина и конкретно аз го нося при нас в Донбас, Вълноваха. Самият град практически е унищожен на 90%. Почти няма сграда, която да не е разрушена. Във всяка сграда има попаднали снаряди, прекъснати са комуникациите, газ, вода, електричество. Знаете ли, аз задължително ще се върна в моя град. Всяка минута, всяка секунда, там са моите родители. Имам приятели, роднини. Аз не мога да изоставя моят град. Журналистката Татяна Дергачева също остава в родния си Херсон. Градът е под контрол на руската армия. Преди дни по време на мирен протест срещу окупацията прозвучаха и изстрели. Аз живея тук. Аз съм украинка. Те са дошли на земята ни да грабят и да убиват. Искат да ни унищожат. Не всеки може да си тръгне. Аз много се страхувам, много се страхувам. Тук остават малки деца, остават жени. На всички им е много трудно тук. Зада на бомбите разказа и бесарабската българка Екатерина Пеева, която се оказа блокирана с близките си в една от най-горещите точки на войната – град Буча. Сега почва пак да стрелят и стрелят направо някъде до нас, затова ще може по някакво време да се изключим, не знаем. Крием се в мазето ни е отворено и веднага бягаме и се крием в мазето. То няма къде повече да се крие, защото то не се знае от коя страна ще падне и къде ще те оцеле. След седмица живот бомбоубежище Екатерина търси спасение в България. А с кошмара от спомените си ще се бори цял живот. 14 дена бяхме в мазето. Излизахме само когато беше тихо, когато имаше време там един час, когато ни гърмяха. Там 30 човека са опознати, 37 дни. Те всичките ги слагат в една яма в нашата централна църква. Има много познати вече, които разстреляни. Подобна е съдбата и на Маша Вопилова, която скри от бомбите над 20 души в мазето си. Молихме се, изморени сме, търсим помощ. Някой се опитва да напуснат, но по зеления коридор се стреля. Не ни дава да напуснем. Ние оставяме къщите си, опитваме се да вземем домашните си любимци. Децата са наплашени. Сред приятелите ни вече има загинали. Хора, които отиваха за вода. Бяха застреляни. Помогнете ни, защитете небето ни.